Studio Midcu TV. Ladies and gentlemen, halo lojde, imam udovoljstvo da vi predstavlja kamerata na naroda, Studio Midcu TV Regensburg, za vašto najdobro snimane video, foto i razbira se za vašo dobro nastrojenje, orkestar Malajbe. Специално за малката Дария, като поздрава е специално от името на оркестъра. Яша, Яша! Чай ми годом Боге, сине мой, сине мой, сине мой, сине мой, ой, злато мой, сине мой, дъще мой, сине мой, злато. Я ж майстро. Я ж Романен. Я ж. Али колега Ла, али поздрав специално за малката Дария. Децата пораснаха, оригинално Яша. На здраве на всички, чувствайте се удобно, готино. На здраве, капитане, на здраве. Работиме нашите деца да отгледаме, всички за тях живееме, тяхното бъдеще дадиме. Дълги години работиме, нашите деца да отгледаме, всички за тях живееме, тяхното бъдеще да градиме. Децата пораснаха, големи сватби да направиме. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ни, Боже, здраве ти, децата си да отгледаме. Големи сватби да направиме. За
За вашето настроение, Малай Бен, за всички специално оригинално. Първите ни стъпки, детския ми смех, споменът остава в нашите сърца, но първите ни стъпки, детския ми смех, мамо. Поменето става в нашите сърца. Весели, щастливи, не пораснаха. Но за нас остава малките деца. Децата пораснаха. Големи сватби да направиме. Яша, майстро, майстро, благодаря. Само за кръзиците на здраве, да сте живи и здрави. Куте матено не асу, улипи боли, зипаре асу. Κανείς δεν ξέρει που βρίσκεσαι. Όχι μου λένε τι να απελπίζεσαι. Όχι και πάω σε μέρη που πήγαινες. Ρωτάω τους φίλους τι έγινες. Κανείς δεν ξέρει που βρίσκεσαι. Μου λένε τι να απελπίζεσαι. Αυτό το τραγούδι το χαρίζω σε σένα. Μήπως θα ακούσεις και γυρίσεις σε μένα. Αυτό το τραγούδι το χαρίζω σε σένα. Μάτια γλυκά και αγαπημένα. Αυτό το τραγούδι το χαρίζω σε σένα. Μήπως θα ακούσεις και γυρίσεις σε μένα. Αυτό το τραγούδι το χαρίζω σε σένα, μάτια γλυκά κι αγαπημένα. Thank you.
στο δρόμο το δικό μου. Τα πάντα ήταν σκότεινα, ποτέ τα όνειρά μου δεν θα ήταν γίνει αλήθινα. Μα τώρα είσαι εδώ εσύ και έχω ξαναγεννηθεί. Αν είσαι ένα αστέρι που φως θα φέρει στην άδεια μου ζωή, ποτέ μη σβήσεις, ποτέ να μη μ' αφήσεις, ποτέ να μη χαθεί αγάπη αυτή. Μα όνειρο αν είσαι, τα φώτα σβήσες, τα όνειρα να ζω, μη ξημερώσει ποτέ να μη τελειώσει. Μέσα μου μείνε να σ' αγαπώ. Αν είσαι ένα αστέρι που φως θα φέρει στην άδεια μου ζωή, ποτέ μη σβήσεις, ποτέ να μη μ' αφήσεις, ποτέ να μη χαθεί αγάπη αυτή. Μα όνειρο αν είσαι, τα φώτα σβήσες, τα όνειρα να ζω, μη ξημερώσει ποτέ να μη μέσα μου μείνε να σ' αγαπώ.
να γαλιάμω θέλω να κρύφτεις. Έλα, έλα, μόνο εσένα έχω για να ζω. Έλα, έλα, είσαι το οξυγόνο μου το βράδυ αυτό. It's a κουρετή, έχουν πάρει. Πόσο σε έχω ερωτευτεί. Θέλω μόνο τη στιγμή που θα είμαστε μαζί. Η καψούρα μου είσαι εσύ. Πόσο σε έχω ερωτευτεί. Μου τρελαίνεις το μυαλό. Είσαι ό,τι αγαπώ. Σκέφτομαι και κάθομαι μοναχός. Ίσως να σε έχω ερωτευτεί. Σε κοιτώ και σκέφτομαι με παθός. Είσαι ό,τι έχω φανταστεί. Η ματιά σου ίσως με τρελαίνει. Στο κορμί μου νιώθω ταρακή. Είσαι κούκλα μου τώρα για μένα. Της καρδιάς μου. Έλα, έλα. Κοίτα μόνο μη μου αρνηθείς. Έλα, έλα. Και στην αγκαλιά μου θέλω να κρύφτεις. Έλα, έλα. Μόνο εσένα έχω για να ζω. Έλα, έλα. Είσαι το οξυγόνο μου το βράδυ αυτό. Η καψούρα μου είσαι εσύ. Πόσο σε έχω ερωτευτεί. Μου τρελαίνεις το μυαλό. Είσαι ό,τι αγαπώ. Η καψούρα μου είσαι εσύ. Πόσο σε έχω ερωτευτεί. Σπάστο λίγο μωρό μου, να σου πάρω άλλο. Σπάστο. Άνθρωπο μιλάμε, πίνουμε μαζί και τραγούδαμε. Για τον ίδιο πόνο ξενύχταμε. Πίνουμε μαζί και εμείς μεθάμε. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε. Πίνουμε μαζί και ξενύχταμε. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε. Πίνουμε μαζί και τραγούδαμε. Έλα πάμε. Yes, baby. Βασίλισσα την είχα, ό,τι κι αν ζήταγε στη γη. Εγώ της το αφαρήγα, εγώ της έδινα στοργή. Βασίλισσα την είχα, ό,τι κι αν ζήταγε στη γη. Εγώ της το αφαρήγα. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε, πίνουμε μαζί και τραγούδαμε. Για τον ίδιο πόνο ξενύχταμε, πίνουμε μαζί και τραγούδαμε. Για τον ίδιο άνθρωπο μιλάμε, πίνουμε μαζί και τραγούδαμε. Για τον ίδιο πόνο ξενύχταμε, πίνουμε μαζί και τραγούδαμε. Hey!
Troiașa. И специално собравани от Ангелина, като поздравява нейния кръстник, специално Яша, Яша, Яша. Уали ле ле ле, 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 уали ле ле ле. Али Кобра, оригинално Кобра! Али Чотка! Habela da mai o habela, sucari de buduni. Habela da mai ke habela. Haide maestro, dai, tu sti original strelei. Специален поздрав за Карамана, специално за кръжника на сестра ми, една влашка китка. Одега, ари Кобрата, специално от Кобрата, една влашка китка, специално за кръжника, специално оригинално. Ари. Оригинално. Али за кръстника специално! Живи здрав да си тигре! Колега! Яша, Яша! И за най-готиния кръстник, Господ здраве да навалени за жедове! Хей, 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 Яша! Thank you.
najdobrite na dansinga i zadamite na vtori etaž. Hej, hej, za krstnika na vtori etaž. Let's go, let's go. Vecina se tutne ljubja, prijedeljku vam učine pejat. Raca bači vak, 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 puni nam uči se vak.
rutke, što spasa. Кръстицата най-вече, нали? Съпругата на кръстика. Оригинално. Бавно и мъчително. За кръстика и за неговата половинка. Хо! Хо! Ще се сервирва да се хапва така лекичка. Яша му си, яша. Някоя баладичка Диянчо, така каза татинцето Диянчо, докато се нахранят хората и после кичет си яко, майко. Ще има. На Диян цигарата е много голяма. Ма пируни пара мандеча е. Ари майстро оригинално за нашия приятел. Яся, яся! Яся, майстро! Руй! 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 Papirundi, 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 papirund
m-a prinut din pala mate, m-a prinut din pala mate, așa e, așa e. S-a noțit gleama, a citit la baba, e zice inima, așa e. S-a noțit gleama, a citit la baba, e zice inima, așa e. O tu me do mundo Sai o chucarie Me pirada va ver o male O tina buca O tina ima Ai, uai, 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 uai Uai, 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 uai Uai, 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 uai Jaša Beki, Vučeva medalja, sa svoj novela, a voce kod dade, zora nas ovela, arma ja voj dela. Samo za prečeta valjo. Uvali, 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 u
благодарим на Беки и неговата съпруга. Бъди жив и здрав, Беки, жив и здрав да си. Thank you. След малко ще продължим, Беки. Thank you, след малко ще продължим, Беки, специално. И тега. Яша, яша! Яша, яша, Валентина, яша! Няма да пиеш ли, няма да ядеш ли на ракия си? Nema dušo, kad nam niso, odi nas umošo, kad nam je za pošo. Ima ošte osum
ide cela, ako i njako i reče, Bulgarija je mala, ima ošte osudela, sad bide cela. Jedna vera ima me, edi život žive me, Bulgarija cela da je, vse koji da ja znaje. Jedna vera ima me, edi život žive me, Bulgarija cela da je, vse koji da ja znaje. Ko si le, от името на идея надявам за всички прекрасни гости. Чувствайте се удобно, яшки пиите си веселете. До зори! Бай ме горденге, мато... Къде останахте, верни приятели? Съдбата е решила да ни раздели. В чужбина заминахте, за да се живее малко по-добре. В чужбина заминахте, за да се живее малко по-добре. На здраве, Беги! На здраве, Бехо! Принцеса Данча, с много любов и щастие. Thank you.
Așa e așa. Отпустисей, отпустисей, малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпустисей, отпустисей, малко, а на здраве и да ни е сладко. Да иде биде колко ти пива, завърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака търпат балоните до сутрита, майко, до сутрита. Дайте видя колко ти бива, забърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака търпат балоните до сутринта, майко, до сутринта. И така, тати ти Янчо Кучало! И специално отиям за неговия брат, специално на кръстите, оригинално Яша Яша! Отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко ти пива, забърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака търпат балоните до сутринта, майко. Уали ле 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 Само позвони, твоя кредит ти стигли. Хайде гръстите, завърти годи. Кръстица на ми, номер едно, номер едно. Обърни го му на двойка от Диан специално. От името на Диан, двойка, оригинално 10 точки за оркестъра. Яша. Яша, Яша. Я да види кръстицата, може ли? Умее ли?
Haide, Crăstițe! Ia-și-o, Londo! Ia-și-o! Solo, bărbani! Sigură, oh my God! Solo, bărbani! Malai! Original de Malai, să-și te ritem! Special la Odian! Pozdrav, special la Odian, de Crăstica! Și pentru tine! Pentru tine también! Porque... Cei! Tactično, da! Solo barabane și de prumă iară, brat! Tic-no, oh my God, tic-no! Tic-no, oh my God, tic-no! E bunu-nani, bunu-nani, bunu-nani! Bunu-nani, bunu-nani, bunu-nani! Iară! Tic-no, oh my God, tic-no! Solo barabane Zapalilo Borisov od Beki sa svakom ljubav od srce Jaša Daj, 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 Отпусни се от Диан и усили малко микрофона и двата, че ни се чуват напреде. Диан така каза, Диан. Отпусни се, иска, изпразни се малко. Диан не чува микрофона, брато, усили го. Диан не чува микрофона, брат. Диан не чува микрофона, усили ги, братко. И само за най-добрите. И ще има отпусни се от името на Диан специално. За кръстиците и да си ще гости нищо бригаричката. И за майка Ангелина, за мама Ангелина, за най-добрата майка. Яша, Яша. За дядо Мишо. Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ви е сладко. Отпусти се, отпусти се Дияне, а на здраве и да ви е сладко. Дай да видя колко ти бива, замърти се малко, а така дай малко надясно. Само за Диан, тръпката. Тази вечер умора няма, всички на крака, търпат палобите до сутрита, майко до сутрита. Дай да видя колко ти бива, забърти се малко, а така дай малко на място. Тази вечер умора няма, всички на крака, търпат балоните до сутринта. Майко, лари, не, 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 бълте, бълте! Я ще Кобра! Se cobra. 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 Cobra.
Pa šta ti iskam da širiš mako vratni spucano? To je ta vika. Originalno, Kobra, ti si! И за другия дядо специал. За двамата дядовци да са живи, здрави Господ, здрави да им дава и дълголетие. Дълголетие. Яшо Кобра. Оригинално 10 точки. Оригинално. Аплодисменти, благодарим ви, благодарим ви за всички танцуващи.
Jaša, Jaša, Dani! Завези ма и слагай пак кучанта за малката, за памперс, да има тогава. Митко ТВ 4К, най-добрата ТВ камера! Взема за памперс и за малката. Тега... Оригинално! Не ме питай, приятелю! Румбичка! Специално за Валентин, за неговият приятел за 5 долара! Ще седна, да! Може дори и тонколната да обърна насам. Но, много... Така, окишето сте, бе. Защо сте окишето? Да? Окишето са. Ваплю, Валю Топлото и Петко Котака. Не ме питай, приятелю, какъв ли бях. Дай ми лежаща. С лежаща хармония искам да го направя. Не ме питай, приятелю, какъв живот живея, виж косите ми бял сняг станали са. Не ме питай,
Бати Валю топлото. Къде е моята черя? Бог ми я отне черната земя. А какъв ли бях? А какъв ставал на млади години? Дар чове ставал. А какъв ли бях? Колеги, усмете ма, моля ви се. А какъв ставал на млади години? Дар човек ставал. Иеса, иеса. Валю топлото. Яша. Яша, яша. И така, колега, и така продължаваме специално. Щом имаш добро сърце, всички те носят на ръце, всички те носят. Специално, Кобра, чупи си кларинета. О, шест. Те искат кичека София. Кичека София, София. Остай то с Регенсбург, София е важна. До, чотка, до. Thank you.
Кобра продължаваш след това. Кючека Лондон за Беки, специално за кръстниците от Беки. За Лондон и за Испания специално para vosotros también. Vamos! Jaša, pozdrav za Kubu od BiH. Beki. Кръстницата. И кръстницата, бъдете живи и здрави. Пожелаваме ви от името на оркестъра едно красиво семейство да се създадеш, братле. Близнаци да имаш, две момиченца. Claro, por eso lo digo. Porque ese es un muchacho muy bueno, yo lo veo. Por eso lo digo, така. Къде е Диан? Esperamos un momentito porque Диан ahora estaba aquí. Така. Каква музика искаш, братле? Да ти се свири докато даряваш. Пример, прицени. ¿Qué canción quieres?
А, е това е. И така, кръстника и кръстницата дойдоха, дойде време да дарят малката Дария от тях, от тяхното сърце. Якоса, триякоса, тесеракоса, пендакоса. Ерхите нихте и ме мъна. По-малко, по-малко, по-малко. Досиентос, примера вез, примера вез, 200 евро, 200 евро, примера вез, 500, оф, сигноми, екато, екато пенинда, 200 евро, примера вез, примера вез. Ела, паме! Ерихите нихта и ме мъна. Ану са сега пай. Тя ме нагапа такундани. Сега му сега пао. Με τα κλώνω τα κλάματα είμαι μόνος φαντασμάτα για να δείσεις φαντασμάτα είμαι μόνος φαντασμάτα. Έλα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σε προδοχή, σπεσιαλνό. Ела, паме, Барбаяни! Същото ерхите нихта и мемоно, Ясена Филемо. Специално за кръстника. Ела, паме, Финдикотора Есисе! Ерхите нихта и мемоно. Най-приятелю, това е за тебе, за твоята принцеса, за твоята принцеса, за принцеса Дари специално, оригинално. Именно да храмата и мемонос каразмата. Я на виси с фантазмата и не мъдно с каразмата. Колега, така. Ена стрелос и не сти порта. Поерхете аптапаня. Опеки специално звандон, оригинално. Тон Тони, специално лично къде го лично, да. Яма свиле! Яма свиле! Я сире филем, бяме! Танцуме трагуди му я сена та колисуме. Я бугу барнина гръцка, гръцко хоро, гръцко хоро му дай, дай му гръцко хоро. Ефхаристо ме, баракало, ефхаристо, ефхаристо филе му, ефхаристо. Автос ине о Андрефосо, извинявам се, това е брата на таткото на малката. Дари, една тук, че виж какво става. Дари, виж какво става. Днеска тук сме се събрали заради тебе, да знаеш. По принцип, накрая
Значи, не, чакай сега малко. Чашката може да си я щупиш по културен начин. Добре, не, че трябва да играем. Така. Кръстника беше бяха 200 до сега. От кръстника продължаваме. От кръстника продължаваме. Топло е, горещо е, да. Всички сме топли, изпотени сме. Така е, нормално е. И тега продължаваме. 300 от името на Костика. Hey, 400 евро от името на кръстниците за Малката Дария. Барба Яни Филему, от Спортунес Билемо, а покон дама и сега бай. Една грама на бус, Финис, автопои, 500 евро от името на кръстниците. 20 евро за оркестъра от името на кръстниците. Сита памехи кондас, спану до цигар. Колега, двойка модерна гръцка. Ани специално почваме Агапо, Сагапо, Мепицирика и Цирика. Ще има специално. Първо с отроста мен, мучас грасиас, Еферисто Параполи, данки шун, thank you very much. Антон Яша. Стотин евро. Роклята на малката принцеса, колието и също златно колие. Рокля, цена, няма смисъл. Целият комплект 500 евро за малката принцеса Дария. И крещо 200. Общо 1000 евро от кръстника. 1000 евро, 1000 евро, 1000 евро. Данки шун. Дедо. И тега едното семейство, тега дядото на кобрата също свата, иска да дари от него, от негото семейство 100 евро, жив и здрав да си, и цялото семейство. И 50 евро от балдузата, специално свата, и 10 евро за викача, благодаря ти, жив и здрав да си. Благодаря и тега, чао, живи и здрави да сте. Соло бара, благодаря. 20 лева за оркестъра. 20 лева. 20 лева. И така дядото, да, бащата на малката, бащата на Ангелина, дядото на малката, 100 като начало. 200. 200. 300. 300. Кичек. Дай му кичек, бе. Авто стели на иска да играете кръстите. Музиката.
Идега. 300 до сега бяха, да. 400. Горчиво, беситос, беситос, por favor. Wow, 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 wow. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Пести леот. 500 евро, 1000 лева от дядо. 500 евро, 1000 лева. Дай, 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 пак въгъй яла. Вак, дядо, мани пъняла. Въгъй, въгъй, пак въгъй яла. Вак, дядо, мани пъняла. Въгъй, въгъй, пак въгъй яла. Дай, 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 дай. Благодарим. Да, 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 да. Живи, здрава си бабата. Бабата на малката, майката на Диан, майка му на Диан. Благодарим, колега. Къде е баба? Баба Донка, къде е? Баби, къде си ти? Баба Дончето, идва и тя. И дега, excuse me, thank you. 250 евро, видях ги в движение. Гвижаки в движение от бабата специално. Бъди жива и здрава. Дай да пия малко, Диане, не знам какво е това. Сокче. Благодаря. Пидет пиш ти, бе. Сироп ли пиш? Това е камбари, Димек. Ама брат, това е сироп за деца. Деворо на хано типота, тора деворо на хано типота. Абе, нещо като сироп е за големи хора. И нега благодарим 250 евро от баба, бабата на малката принцеса, мама на Дани, на Диан и свекърва на Ангелина, живе здрава да бъде. Оу, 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 thank you. Лелчето специално. Лели и кръстника на Ангелина, на майката на малката принцеса. Добре де, и ти, Ела, няма смисъл да ги даваш на женати. Двамата, без да са нервите, така, да. 200. И ще има нещо, да. Добре, но може ли тези златни обици камерата да ги види, да ги отвориш? За да стане по-готвено, нали, все пак на снима. Сега сме млади, след 20 години ще бъдем по-стари, затова искам. Вау! Не, на камерата, може ли да ми дадеш? Едни много красиви обици от Леля специално с око. Абе, викам... Аплодисменти, дами и господа. Знаеш защо? Защото по принцип 80% от камеристите в Fire с без опция за близко гледане. Затова. Точно благодарим, така. Точно така. Така. Какво да бъде за вас, госпожо? Един лай, малай. Малай специално за нашата лудариаса! Пристига 20 евро също, две големи банкноти за оркестъра. И дега, благодарим, жив и здрав да си, братленце, тебе и твоето семейство, дега. Кобра! 11! Благодарим на оркестъра, но като се даряваш с кларинета го дръж тука. Кобра, кларинета го дръж отдолу, като даряваш. Кларинета отдолу го дръж, тъй. Чичото! Чичо Мити! Ама дай само една банкнота, като начало, изими микрофон, кларинета. 100 като начало. Чакай, Кобра. Добре, изчакай. Искам да направиш... искам, Кобра, обърни се ми так, снимай го красиво. Кларинета под мишницата тук да ти... Кобра, искам да направиш онази песен, да я изпееш, да я изпееш. Онази циганската балада, която я пееш винаги, когато си пиян. Добре. Остей сега. Дай нещо весело да правим. Еде го, брати си. Специален поздрав от мене за сестра ми, за зет ми и специално
и за красиците на Емече, и за Войчо ми, и за Война ми, и за цялата компания, да са живи и здрави! Митко. Специален поздрав за Колю и за неговата съпруга. За Радка. Така. Един оригинален малай от мене. Специално за тях. Това е моето жето! Благодарим на Войчо Митко. Брата на Ангелина, майката на малката красавица. И така, първият вратовчет сега следва. Първият вратовчет на Дария. Даниел. С неговата половинка, разбира се. За всеки му стои една красива жена, да. 100 точки за малката принцеса, като начал, първоначална вноска. Трябва да се ходи на почивка именно. С хармония. Лято е. Си! 100 евро като начало от братовчеда Дани. Орхидели Чкой Мадя. Дай му Чкой Мадя. Може да запали на цигара вътре, не може, нали? Той шепе и той. Чкой Мадя, Чкой Мадя, Чкой Мадя, по мене караш на баба гъс. На баба гъс, на баба гъс ги те да удоша. Чкой Мадя, да, да, Чкой Мадя, Чкой Мадя, по мене Chico Maria, povente carash, na mama gus, na mama gus, na mama gus que pela coisa. Chico Maria, Chico Maria, Chico Maria, povente carash, na mama gus, na dia do ui, na dia do ui, me cada coisa. Na liga za pulo marique, pudri pudri pona, tem a jaca pulo marique, do pedo pelona, pra vez pulo marique, cura cura vique. Dá-lhe pra ver se por uma linha, cura, cura, vique. Chico Maria, Chico Maria, Chico Maria, porta, porta, na mamagas, na mamagas, que te dá tudo chá. Chico Maria, das boja cur, das boja cur, que te dá tudo chá. Telefona, dama
gură mic. Dacă-i s-o zici pulmare, că-i mâncă mâncă paca. Така да реални до продолжава. 250 евро. 150, 150, извиняваме, 100 колегата, аз не мога са такова мисля. Не мога да чапна. 150 евро. Колега, продължай си работата. Entonces, podemos hablar también español, podemos hablar griechelan. Братле, ако искаш, можеш да говориш на гръцки по микрофона, няма проблеми. Никакъв не е проблема. И тега, колко бяха? 150 евро от нашия приятел. Защото трябва да се ходи на почивка. Да, е нормално е, че трябва да се ходи на почивка, брат. Искам да направиш пак преди малко как пусна. Пао се мери побиденес. Двамата си беше направим. Аз ще я пея на български, ти ще я пееш на гръцки. Да. Дай му кадет, на него му е хубаво, Иване. Ούτε τηλέφωνο μας δε, ούτε κρυφά κρυφόμαστε. Κάθε φαβέτα επαφή, αγάπη μου μοναδική. Όχι πάω σε μέρη που πήγαινες, ρωτάω τους φίλους τι έγινες. Κανείς δεν ξέρει που βρίσκεσαι, όχι μου λένε μην απελπίζεσαι. Αυτό του τραγούδι το χαρίζω σε σένα. Ήμουν στα πουδείς και γέρισες εμένα. Αυτό του τραγούδι το χαρίζω σε σένα. Με πια γλυκά κάποια νομένα. Έλα! Αυτό το τραγούδι το χαρίζω σε σένα. Μήπως θα ακούσεις και γυρίσεις εμένα. Αυτό το τραγούδι το χαρίζω σε σένα. Μάτια γλυκά τα αγαπημένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, φίλε μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Α, продължавай, продължавай, για σένα είναι. Продължавай. Έλα, πάμε! Πάμε! Τα ζήμε εύρωτο! Τραγουδό Σπεσιάλε πώς τραγουδό, βάλω τόπο το! Και τα λόγια μου σπάνε. Φτάνω ως τον ουρανό και με πιάνει στη νύχτα σε παλό γραμμοφόνο. Όχι μου λένε μην απελπίζεσαι. Αχ πάω σε μέρη που πήγαινες. Ρωτάω φίλους ό,τι έγινε. Продължаваме с даряването. Така, живи здрав да си. Кого с... Така, започваме с приятели. Роднини. От Мюнхен. Така, може ли който е дарил да се седне по местата? Който е дарил да се седне по местата? Предната година Митко прави кръщене на синчето си. И аз не мога да пренабрегна, защото на Митко хвърли 150 евро и сега пак също стария войца. О, как е 10 евро за оркестър. Бар Баяни обаче без твой текст.
Da. Originale, scăpă. Barba ia mi e da se, e la fame se da de. Apăgundam, e vă doxina, agapai. Ia na nisi ti me pșia, apăgundam. Ama nise tia e to, apăgundam. Barba ia mi e da se. Благодаря. Братко, ще извиняваш, колегата ми по принцип я изпълнява тази песен, но в момента краката го болят, затова не иска да пее. И сега продължаваме от братовчетката Ангелина. 150 евро. Къде си Диане с кутията? Колегата му го болят краката, в момента не може да пее. И 20 точки за оркестъра. И 20 точки за оркестъра. Какво да бъде, мадам, за вас? Какво да бъде за вас? Една двойка, добра двойка, модерна двойка, оригинално. Ангелина, жива и здрава бъди, цялото семейство. Анелия, извинявам се, Кобра. Чух Ангелина, затова извинявам се. Благодаря за поправенето. И така, който е дарил, може да седне, да не се объркаме. Така. Златка, 150 кичека, евра. Абе, кичека ги казвам, аз, защото всичко е в кичеце. Така. Чакай малко сега, госпожата, тя иска поздрав. Кобра, извинявам се, какво да бъде за вас? Няма значение, дай каквото на тебе ти е кеф. Яко, отпусти се. Отпусти се, ниве къде си? Айде оригинално! Отпусти се, ко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко ти бива, забърти се малко. Малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака дърпат балоните до сутринта. Мамо, благодаря! И тега 10 евро за викача и 10 евро за камерата. И тега значи така краси, така ще го кажем, краси, 150 евро от така краси. Оу! 20 за викача. И тега какво да бъде како краси? Как нищо? Пускай същия бокс. Пускай, Иване, остави ни да говориш с никой. Отпусни се! Отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, лали не е. Благодаря. Благодаря на как е краси, сега. И кой остана и тука? Кой остана и тука? Добре, другите си отидоха. Ще седнеш. Ти си много тарикат, искаш да ми е при теб да доди. Добре.
Базикам се, батко, базикам се, няма да бъде. Нашия приятел специално, Чичо Васко, и аз съм Васко. А, що ти от Златарица? Е, няма значение. Ами тарикате, що ми от Златарица, тарикате? Те оттам всички са тарикати, е. За чотката, чотка това е за тебе. Ще му го дам, ще му го дам, няма да го прибера, ще му го дам. И 100 евро от тебе, бъди жив и здрав, Василе, своето семейство. Бъди жив и здрав от Васил, неговата съпруга, бъдете жив и здрави, Василе. Кво да бъде за тебе? Чва да удари, нали? Дай сик! Не, не щеш да удари. Нари да удари. Зарвачи. Чичей. Няма проблеми, Васил. О, добре, мечкадарско нещо, подобно мечкадарско. Дон лаване. Или кум ера сол, или унди ера ла, сол, унди ера сол, да. Как да кажем за Василчу? То се нашия купанар, бе, голямиев. За твоето семейство, Василе, бъди жив и здрав, приятеле, бете. Господ здраве да ви даде, бете. Треш така. Слушайте, приятеле, в тая Германия голям е, когато бяхме владел, сега устаряхме, Василе, какво да правим, Господ здрави, Василе, да ни даме, взимах му ги и другите. И Василе, Господ здрави да ти дава, приятелю, да. Помня, майчице, помнял, когато бях майко, детенце, когава в малата излизахме с приятели мой, големи сватбе правихме, в тая Германия, голяме, Василе. Много години минаха, приятели, много минаха, но няма нищо, Василе, пак вкъщи ще се отидем ние. Живи здрав да си, Василе, своето семейство оригинално. Живи здрав да си, благодаря, Василе. И тега, кой останал ще дарява, да не го забравим с даряването. Приятели мои, аз работя, аз съм на работа, извинявам се, нали, все пак съм на работа. Мечкадарската музика е номер едно, да знаеш. Много добро семейство, приятели на младото семейство, сте живи и здрави. Подариха на малката златни обици, той е голям човек, голям човек. От Беки, от неговата съпруга, и ти златни обици подариха на малката Дария. Албанското не съм го забравил, ще ти го направя, но чакам ти да ми кажеш кога. За това, брат. От мен да специално, да, да, ме да, специално. И тега 300 евро и ще има ли още? Ти ще кажеш, ще има ли още? Дай ми туш малко, Ивани. Малко албанско, така да мога да дигна малко Беки. Шуман Уали ле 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 Туман,
le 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 Ia să vă prăl, ia să! Oare, ne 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 От Косово за България! Ако ще дарява още някой с пара и дега забрави... Кой? Живи и здраво да си, брато, за тебе и за твое семейство. Пенчо и неговата съпруга. Пенчо и неговата съпруга, заповядай, братле. Нищо не щава, какво да искам аз? Може пък и от тебе да си искам, какво си мислиш? Не, бе, базикам се. Нали? Ни музиканти, ти по принцип си малко те. Да, Евала, ти го каза. И дега, опоздраво, брато. Брато, само да минеме с 100 евра. Живи здрав да си бъде с цялото семейство. Оригинално, да. Една банкнота за оркестъра, живи здрав да си. Малая за Елизабет. Лондончанката е, защото знаеш Елизабет коя е, нали? Кралицата на Лондон. За кралицата на Германия специално! Благодарим, майстро, живи здрав да си. Бати Веско и съпругата му. 150 евро от Веско и от неговото семейство, жив и здрав. И 10 евро за оркестъра. Василе, жив и здрав да си, братле, какво да бъде за тебе? Вот ти прецениш, имаш ли чекинка? Преценяваш. Значи кефти, ключе, кефти, барабани. Дани, напил си се, виждам та. Взими малко барабаните. Ако искаш, дъщеря ти да ти направи за тебе едно готино представление на тебе, да ти е хубаво. Дани соло барабани за най-добрата кичкинка. Чотка, оригинално за нашата колежка. От името на тати и мама. Сега остана ли още някой да даря? Валю топлото. А, Петко. Петко топлото ли беше? Тоска беше. А, Петко танка заповяда градския. Градския и... Унес пачки, как ги крижве. 100 евра специално от Петко. Самостоятелен. Ще здраво си. Самотен. От летница си, затова така говоря.
Ако беше от някъде друга, нямаше да говоря така. Така, какво да бъде, Педро? Ари, мама, а земра, мато, земра. Албанско е. Албания. И после ще има за нашия брат, специално. Я не съм те заборавил. Знаеш защо не го певам? Защо трябва да... Няма проблем, братко. Я съм тук. Аз нямам проблеми за тебе. Аре, бе. Си! Мато земра, мато земра, воду галине, оме басту, оме. Мато земра, мато земра, воду галине, оде. Благодаря. Валю, студеното. Елай какво климатик дълъг. Той ще натопли всичките тук. Абдиги само да джаме. Сегади моята... И така, благодаря. Старика. Да е жива и здрава като желязко. Като... Значи 2 лева да е жива и здрава Дария на стотинка, като тази монета да бъде жива и здрава Дария като желязото. Валю продължава. И една зелена банкнота. Тежка банкнота. Дишам, дишам докато ме путеш. Дишам докато ме путеш. Номер 9 му дай. Номер 9 му дай. Давай му. Браво, е, това е мъж. Е, това е мъж с гола глава. Няма значение, аз ще му взема после, с тега него. Да слагам кутията там. Музака! Чакай малко, добре, добре. Ти си топло, ме студено няма. Благодаря, Чотка. Студено нямаш ли? Ти сам ли? Благодаря, сам ли даряваш? А, адска да, не даряваш сам, камерата. От Валю и от неговата съпруга, 100 евра, вадиш бездра, Валентине. Една тежка девятка за моя Валентин. А, но му и така и не платаме. Но му и така и не платаме. Валиле, о, Яша, Яша банаде, ина банаде, Яша банаде, ина банаде, чоки зелбе, ауно юлбе, душман лерта, чатер, чатер, Яша банаде, ина банаде. Yaşa bana de, ona bana de. Çok güzel be, okuyor be. Düşmanları da. Това ли беше създаряването? И дега, чув минути пауза за оркестъра и продължаваме да играем кючет по една цигара за оркестъра. И слънче бях Варна, тука и купона майна. Слънче бях златни, ти си човека амотни. И слънче бях Варна, там е купона майна. Соло! Соло! От Бекир! Соло! От Бекир, само за Бугарска! За Бугарско от Бекир, оригинално Яша, айде оркестъра! Шо, барабани!
Rusenska dograma. Rusenska dograma re. Let's go. Специално направете соло барабани. Един крак, един крак. А пор фавор. Крак, крак. О! Искам, искате ли да си направим готино? Направете един крак. Диани, мълчи сега. Един крак. Дани, стегни се, кобра, счупи се кларнета. Бавна девятка за Диан. И за Ангелина, за майката и за бащата на малката Дария. Заради Дария, заради твоята принцеса. От Карамана, тежка кобра, девятка, както зет ти харесва и сестра ти. Обиги ги! Дани, айде! Вало, Диан ма спря. Диан ма спря, затова спрях оркестъра. Диан ма спря. Малай чотка! Музиката
așa. Bună
продължавай така, гитка, гитка, гитка. Гитка. Vine tot hai de mă vezi cum mă bagas, șapte kg de urez cum mă bagas. Vine tot hai de mă vezi cum mă bagas, șapte kg de urez cum mă bagas. Ai da la noi, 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 oi, de tala, oi, de tala, oi, de tala, Petco cu taca. Ia Petco, haide Petco.
Чека папули! Кръстниците!
Ia să ciotii, ia să vei maestore! Colega, izvinjam se, od imeto na Čiče to Kobra. Za mene čuvam da govorite. Vujču, Vujču. Но не забравяйте. Od Kobrata za Valjo Stodenoto, za Toploto, izvinjam se. За същата песен, да, поздрава за Валио Студеното топлото. Bueno, entonces, entonces no podemos... Идега! Pozdrav je specijalno od Kobra. Pozdravljam Valjo Toploto sa prvata i kompanija. Za mene čuvam da govorite, bio sam tarikat, ne zapravljajte. Sam sam se izdignal, svičko sam postignal, u pari mi zaviždate. Žena mi je do mene dinagi, decata mi sa umni i dobri. Mangera mi pokaza, na svički mi dokaza, če pari udiva tri pari. A subiša psi život, dobre se čustam se vidim. Na prijateljite stari, poželavam dobar den. Pari si imam, zdrave si imam, svičko imam nulj na tozi svijat. Imam žena, kašta palat i krasivi dve djeca. Jaša, jaša! Čeeej! Jaša, jaša! Živa i zdrava, živa i zdrava, bračetke! Živa i zdravi, celo tu sam mjesto, Gospod zdravi! Jaša, Kobra, jaša! Čuvam da govorite, tu sam tarifat, ne zapravljajte. Viško sam pustignal, sam sam se izdignal, no pari pari zaviždate. Žena mi je do mene vinagi, djecata mi sa umni i dobri. Mangara mi dokaza, na svički mi dokaza, če pari utima tri pari. E su bića psi život, dobre se čuzvam se idem. Na prijateljite stari, poželavam dobar den. Pari si imam, zdrave si imam, svičko imam, nulje zozi svijat. Imam žena, kašta palat i kasini tebeca. Pari si imam, zdrave si imam, svičko imam, nulje zozi svijat. Imam žena, kašta palat i krasivi dve deca. Jorgi se kazva, Kosta se kazva, svičko imam nužda v dozi smijat. Imam žena, kašta palat i krasivi dve deca. Чита оне стил, стила на чита с мелодията. Ехе. Ей сега, ей сега почвате. За мене чувам да говорите, бил съм тарикат, но не забравяйте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал, на върха и ни завиждате. Жена ми е до мене винаги, децата ми са умни и доби. Mangara mi dokaza, da svički mi dokaza, če pari utiva ti pari. A subišam si život, dobre se čustvam se vide. Na prijateljite stari, poželavam dobar den. Zdrave si imam,
къща си имам, всичко имам, нужда в този свят. Имам жена, къща, палат и красиви две деца. Яша бе чита! Чита стайл! Яша бе чита! И този музикален поздрав послужи специално за Карамана, за Коло! Яша Коло! Умари на мамо! Умари ба на мо! Яша бе кобра! Яша ме пролезе! Rumani ba haidu, rumani ba nako. Oba, zokere, oba na ba na opo. Wagila ba ba rumale, yasharo sukar javo. Yagila ba ba opo, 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 opo. Аз обичам си живот. Иване, усили ма, моля те. Але, аз обичам си живота. Добре се чувствам всеки ден. За мене чувам да говорите. Бил съм тарикат, но не забравяйте. Сам съм се издигнал, всичко съм постигнал. На пари ми завидате. Жена ми е до мене винаги. Децата ми са умни и добри. Мангяра ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живот, добре се чутам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, здраве си имам, всичко имам в този свят. Имам жена, къща, палат и красиви две деца. А-на-на-на-на-на-на-на, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, здраве си имам, всичко имам в този свят. Има жена, къща, палат и красиви две деца. Еха, кале, кале! Hey, hey, hey! Come on, come on, hey, hey, hey! Come on, station!
Dragilea Baba, ho, vai. Gale, gale, zapeșo cotaca. Sumari ma na no na na, Dragilea Baba, ba ba. Dragilea Baba, ho, ba. Yes. Ba ba na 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 na. Яша! За най-добрия, за най-красивия, оригинално за кръстника. Яша, яша! Яша, яша! Оригинално! Свалим джамото долу, навсякъде моята музика. Свалим джамото долу. Свалим джамото долу. Всякъде моята музика, свалим джамо до долу. Яша, пеку, яша. Тук е гиля, баба, лена, овай. Ай, че стрема арабска скала на. Само за Гобра оригинала. И за Дани, и за неговата сестричка.